ППДК? Това е един интересен казус, който днеска беше надграден с ареста на областния председател на ДПС в Бургас. Христо Широков. Христо Широков. Да припомним първо кой е той. Това е един бивш бодигард на Митю Очита, който има бърза политическа кариера и в момента е общински съветник от ДПС в Поморие. Той е арестуван в Поморие, но забележете, много интересно, арестуван не от бургаска структура, а от структура на ГДБОП от Кърджали. По досъдебно производство, което се води в Кърджали. За какво се води, няма кой знае каква информация. Има известни намеци, че става въпрос за стълкновения с лихвари или нещо от този сорт, но това не мога да го твърдя със сигурност, просто слухове всякакви. Въпросът е кой е той в Бургас и Бургаска област. Ами това е един от най-приближените на ППДК хора, на Николай Филипов, митничаря ППДК, така както е известен там, от много години насам. Като областен директор, извинявам се, координатор на ДПС. Той беше човека, който координираше, айде да не използвам думата пазаруване на гласове, защото там не е точно пазаруване. Там е контролиран вод, организиран вод, а някой път и платен вод. Основен изпълнител, на който през годините ние винаги сме виждали, че това е Николай Филипов ППДК. И при това под изключително успешният чадър, именно от Калин Стоянов, който, както знаем, неговата собствена кариера започва в крайморските, бургаските РПУ-та и в качеството му точно на шеф на ГДБОП, той си е договарял точно с Николай Филипов ППДК, кои хора да назначава по РПУ-та, ама не само в Бургас. И тук възниква един такъв проблем. За Николай Филипов знаем, че е съдружник и съратник дългогодишен на нотариуса, на Мартин Божанов нотариуса. След смъртта на нотариуса той на практика прие неговия бизнес, прие му семейството, прие му децата, жената и така нататък. Всъщност спори с дъщеря му за доста сериозна сума имоти, но така или иначе той е наследника на неговото влияние. Въпросът е, то даже не е въпрос, то направо е отговор. С така публикуваните скриншоти, да ги наречем, от телефона на Николай Филипов, които доказват доста близки отношения с Калин Стоянов, независимо от това Калин Стоянов какво говори в момента, какво пише, какви жалби пуска и какви сигнали насам натам. Доказват ни много близки братски отношения. Те се наричат помежду си брат. Много са учтиви, поздравяват се по лични празници и така нататък. Но това, което Филипов иска от Калин Стоянов еди кой си, в момента е оперативен в 7-мо еди къде си, да го пратиме да бъде началник на еди какво си. 3 имена най-малко в рамките на един ден обсъждат за нови назначения. Това са бележки между тях разменени през 22 и 23 година, т.е. тогава, когато Калин Стоянов е бил или шеф на ГДБОП, или министър в последствие. Тоест, каква е субординационната линия тогава, ако трябва да помислим? Кой на кого е началник? Излиза, че нотариуса и Филипов, които са двойка в някакъв момент, след смъртта на нотариуса на практика функцията поема Николай Филипов, командват шефа на ГДБОП и в последствие министър на вътрешните работи, кого да назначава по РПУ-тата. Тая шурбаджанашка история на много близки приятелски връзки, на много даже роднински бих казала връзки. Погледнем да речем шефа на ДАНС в Сливен. Той се явява нещо като зет, защото тъст му е управител на фирма, която е собственост отново на ППДК. Тя имена тук няма да казвам, ама това е много лесно проверимо. Тя фирмата се казва Феникс вторични суровини. Вие бяхте говорили за нея? Бях говорила за нея във връзка с един... преди изборите и така нататък, и пожар и нещо такова. Пожар, който едва ни изпипели едно сливенско село и където се знае... Какво искате да кажете? Така че това, което се вижда, че Калин Стоянов най-вероятно е прав, като твърди, че Николай Филипов в момента е свидетел срещу него. Тоест Калин Стоянов основателно се притеснява, че един човек като Николай Филипов ППДК с неговите познания години назад може да окаже сериозно влияние, като дава тези показания пред Софийска градска прокуратура, забележете. Не в Бургас, не в Сливен, не в Стара Загора, където той има някакви влияния, а в Софийска градска прокуратура. И сега тук вече... Подопече на която са точно народните представители, какъвто е Калин Стоянов. Доколкото на мене ми е известно, има такива и публикации, за имунитета на Калин Стоянов вече се говори, но като че ли изпълняваща функциите главен прокурор в момента се назландисва и все още не е поискала имунитета на Калин Стоянов. Възниква и още един друг въпрос. Дали това
То, че е работа на Демерджиев, очевидно е работа на Демерджиев. Но дали докато е давал показания в прокуратурата срещу Калин Стоянов, не е дал показания и срещу други лица, които ние през годините сме свързвали в тяхната обща работа. Не само в Бургас, подчертавам. Да речем прокурори, да речем съдии, да речем служители на НАП. И ако е говорил също, давал показания, дали е споменавал суми, които през годините, и то съществени суми, които през годините е раздавал на лица, магистрати или лица по високите етажи на властта. Ако го е направил, смята ли, че това е индулгенция срещу неговите собствени престъпления? Защото, подчертавам, новата власт не продължи разследването, което се водеше срещу него 24-та година за контрабанда на горива. И това, което се случи предните 2 седмици с кражбата на селскостопанската продукция от полетата от общините покрай Бургас, отново е замесен кръга около Николай Филипов, митничарят и Пътпадъка, където негова фирма буквално пред очите и със съдействието на местната полиция ужена блокове, които са под аренда на друга фирма. Въпреки, че има едно съдебно решение, друго, което го отменя. Намеса на държавен съдебен изпълнител. Ние цитирахме Спас Пасов, имаше голямо разследване в Дневник. Точно така. Това са една поредица от събития, която като че ли показва, че ако не на национално ниво в момента, то поне местната полиция продължава да отваря много широк чадър върху дейността на Николай Филипов и го пази. Това известно ли е на Иван Демерджиев? Това е хубав въпрос. И ако е известно, от друга страна, да направи по Калин Стоянов пък обвинява Демерджиев, че той принуждава едва ли не Пътпадъка да дава тези показания срещу него. И сега тук може да се каже, че по-скоро Пътпадъка Николай Филипов е човека, който е инициирал даването на тези показания, защото за него това е начин да се предпази от разследванията, които се водят срещу него, които разследвания, както вече съм казвала тук, има немалка вероятност да се водят не само в България. Тогава, каква е ролята, която играе сега Демерджиев? Вие в това студио бяхте първата, която говореше за Копринков, защото като оставим пътя на Копринката, подмятанията от Борисов и от Пеевски, всъщност зад Радев има ли битка между Копринков и Демерджиев? Къде е Пламен Узунов? Кой взема решенията, чийто явен говорител е Радев? Първо да споменем, че и тримата, и Копринков, и Демерджиев, и Узунов са пловдивска връзка. Прибавяме и Цацаров, за който стана въпрос. Цацаров, за който преди малко говорихме с Андрея. Съвсем основателно каза, че най-вероятно той в момента се намесва по линията на прокуратурата и като че ли не знам дали кадрува, защото няма тая възможност, но във всеки случай чува му се мнението в начина, по който се работи с прокуратурата в момента. Тоест цялата тази пловдивска масонска ложа Слънце, която е известно, че тези всичките лица по един или друг начин са свързани с ложата. За Демерджиев, честно казано, не знам дали е свързан конкретно с ложата. Като че ли продължават да управляват МВР по един малко странен начин, защото видно е и на пръв и на втори поглед, че има противоречие в интересите между Копринков и Демерджиев. Защото Демерджиев, каквото и да кажем за него, очевидно прави опит поне да има някакъв реален ефект в борбата с олигархията, поне с един от олигарх се наречен Пеевски. Аз не виждам да има кой знае какво раздвижване по отношение на други лица, които имат олигархично поведение, но да речем, че Пеевски е достатъчно голяма фигура да направи впечатление поне на избирателите на Радев. Румен Радев би трябвало да го съпортва по всички линии, т.е. да му оказва подкрепа по всички възможни линии и да му помага. От друга страна, тъй като нашите разследвания през годините неизменно свързват Копринков и Пеевски с общи интереси, като че ли точно Копринков няма голям интерес този олигархичен кръг от интереси около Пеевски, там са бизнес, криминални интереси и всякакви други финансови и така нататък, да бъдат разплитани и те да получат някакъв ефективен резултат, който да е не само имиджово полезен за партията, към която принадлежи. Пламен Узунов на този етап като че ли е по-скоро Копринков, отколкото Демерджиев, но то не е за първи път. Но честно казано, не знам точно какво мисля да върши, но тук фигурата, която е от значение е Копринков. Пред неговия кабинет в Министерски съвет са опашките от хора в костюми на Армани с куфърчетата и с обещанията и така нататък. Не пред Радев, не пред Узунов, пред кабинета на Копринков. И ако това е така, тежки дни чакат Демерджиев.
защото ще му се наложи да избере в един момент дали наистина довърши нещо, което вероятно му е възложено, защото наистина тази власт има нужда от нещо зрелищно, има нужда от нещо, което да е знаково, нещо, което да докаже, че не са били празни приказки пред изборните им обещания. От друга страна, за нищо няма да му позволят да стигне до финал, който да застрашава интересите на Пеевски, поне така изглежда на този етап. Нищо, включително и това, да разобличи организаторите на купения и контролирания вод по места, какъвто се явява и далеч не само това е Николай Филипов. Тоест, какво? Копринков е сивия кардинал. Той прави назначението. Не, той сега е сивия кардинал. В смисъл, винаги е бил. сега, Да. Но сега, като че ли се получава... Едно е в президентството, друго е да си в Министерския съвет. Без всяко съмнение, да. Сега е в изпълнителната власт, сега е невъзможно най-високата позиция, която някога е бил в живота си. Но ще продължи да защитава интересите на тези, които са го издигнали до там, а по стечение на обстоятелствата. Това е един бизнес кръг от Пловдив, който включва множество бизнесмени, някои от тях изключително влиятелни, включително в сферата на отбранителната индустрия, всъщност предимно там. Това са кръговете, които създадоха новите индустриални зони около града, особено тези, които са в северната част и в община Марица, не само в община Пловдив. Предполагам, че има и други, просто не сме ги изследвали през годините, но в София, в онази сделка на НКЖ, която трябваше да се продаде имота, лъснаха връзките и зависимости и страхове у хора, които са на политически позиции към онова време, областни управители, местни кметове и така нататък, да му се противопоставят. Което означава, че протекцията към него и влиянието му е на много високо ниво. По това време Румен Радев беше само президент, т.е. не е бил в изпълнителната власт. Въпреки това, всички по линията надолу, там бяха хора от Атака, хора от Има такъв народ, хора от ГЕРБ, хора от БСП. От 5-6 партии се намесиха политически структури и най-накрая стана така, както той беше разпоредил. И какво излиза сега, че може би Копринков няма интерес Пеевски да бъде ударен? Защото, не знам дали видяхте, аз в началото цитирах, има засилване на комуникацията между ДПС и партията на Ердоган. Според някои твърдения, това е може би търсенето на Пеевски на някаква индулгенция от Ердоган. В същото време, точно от службите на Ердоган, по времето на Ердоган, когато той беше президент, направиха онова разследване за контрабандата, свързана с Булгартабак на Пеевски. Защото какви... това може да е само плюс, нали, ако гледаме Тръмп и отношенията му с Путин. Тук се забравя нещо, което мисля, че отново сме дискутирали тук в вашето студио преди доста години, може би 10. Освен въпросната контрабанда на цигари, тогавашното разследване на турските служби беше допълнено от едно разследване на служби от Западна Европа, Испания, Нидерландия, Франция, ако си спомняте, и частично Италия, в което се говореше, че контрабандата на цигари е свързана с контрабанда на оръжие и петрол през Ислямска държава. Ставаше въпрос за това, че от България се изнасят оръжия и цигари и на тях им се плаща с уния безкрайни кервани, ако си спомняте, които минаваха през Турция от петроловози с гориво, което на практика то не принадлежи, но на практика за него беше плащано на структури на Ислямска държава. Тези неща се позабравиха. Обаче, който трябва да ги помни. Който трябва да ги помни в службите със сигурност. И това беше една от причините да има търкания, една от многото причини по това време. Разбира се, Доган беше в основата на търканията между властта в Турция и новото ръководство на ДПС. Видимо, там има някакво затопляне на отношенията и то дали минава през препоръките, да кажем, на новата власт, това число Румен Радев и неговите нелоши отношения с властта в Турция или не, ние можем само да гадаем, че няма публична информация за това, но предполагам да. Тоест, Копринков е достатъчно силен и той би могъл да победи Демерджиев. Каква е играта на Демерджиев? Защо той прави всичко това? Защо е при Радев? Каква му е целта? Защото той явно знае с какво се захваща. Ако проследим действията на Демерджиев години назад, ние ще видим, че тогава, когато той беше министър, имаше няколко знакови случаи, с които той се зае. Уж можеше да направи нещо, но както и сега, отново му бяха слагани множество прътове в колелата. Деца каза, прострелваха го в капачките непрекъснато, така че да няма никакъв ефективен резултат от всичко това, което хора около него се опитваха да постигнат. Защо точно на него е възложено да постигне нещо, което да е зрелищно? Аз продължавам да вярвам, че тази власт, и предишния ви събеседник стигнахме горе-долу до един и същи извод, тя, когато назначава нови хора на места, които са ключови неща,
тя не посяга към непознати хора, не търси като че ли експерти, доказани, международни или каквито и да са други, а по-скоро хора с опит на съответното място, но преди това били верни на други партии. И малко отклонение, но в крайна сметка ни е в темата. Ако погледнем внимателно кои са тези отрасли, кои са тези министерства, кои са тези държавни фирми, в които се връщат кадрите на ГЕРБ, кадрите на ДПС и някои кадри на БСП включително, ще видим, че те са така наречените големи раздавачи на средства. Регионалното развитие, транспорта, земеделието, Така, и достатъчно. не, енергийните фирми. Енергийни. БЕХ, Национална енергийна компания, ето вижте, Държавна на Козлодуй консолидационна какво става. компания. Ето това е примера. Значи ние там, където има да се раздават много пари, не слагат някакви особени хора, които могат да се разчитат енергийно, смисъл, експертно да свършат някаква работа, било в енергетика, в транспорт или в строителство, в инвестиционни проекти. А връщаме кадрите на ГЕРБ, които са опитни в това, ама те в какво са опитни всъщност? Ние ги гледахме 20 години, какво са опитни, в схемаджийство. Тоест, потвърждава се моята теза, че новата власт като че ли няма намерение да разгражда модела, има намерение да го заеме този модел, т.е. да вземе място в този модел, И въпросът е... измествайки някой друг. И тук ролята на Демерджиев е, може би, да създаде онзи пример, който да докаже, че те не вземат модела, а напротив борят с него. Защото няма кой друг. Аз не очаквам нито министъра на правосъдието да свърши тая работа, нито някой от другите министри. Единственият, който има някаква, как да кажа, имидж на човек, който би могъл да свърши такава работа, е Демерджиев. Последен въпрос, защото много излязохме от времето. Какво мислите? Голямата цел на Радев, на Копринков, на хората за тях са местните избори. И там ще е битката. Да. Обречена ли е каузата на Пеевски и на Борисов срещу този валяк? Защото вие казвате, че има трансфер на интересите. То напротив, как да кажа, тя не само, че не е обречена, тя на практика тяхната кауза просто се трансформира в нещо друго. Аха. Защото това е... С друг етикет. Точно така, просто сменяме етикета, Радев ръководи нещата, но парите и хората, които разпределят парите, са същите. В това число в министерствата, в държавните фирми, които разпределят първостепенните разпределения на средства. То са същите стари кадри, които са опитни в това разпределение на средства. Последен въпрос, наистина за 10 секунди. Може ли примера на Модяр да бъде заимстван и от българската демократична общност? За Дано да президентските. По-кратко от това не мога да кажа. Дано да може. Иначе ще си имаме